Ще пробва още веднъж колегата. Не мога качи в ферибота, мамата си е дала. Хайде да видим то сега. То и той не може. Айде, връща то, и той не може да катери. Там чака друг участник. Сега ще го видим и него. Айде бе, баче, пусни бе. Айде, газ, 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 газ. Дай му газ, бе, момче. Не успя. Остана за малко по. И той няма да успее. Айде, тръгва то с засилка и той. Газва, братче, бе, натисни, бе. Остана! Няма шанс. Ей, то влезна, браво. То успя отряс, браво. Айде следващия участник да видим какво ще направи. Мали и то ще разсипа машините на земята. Нема засилка, то нема да стане нищо с него. Не. До там е. Тук спира и край. Айде, отиде. Връща назад. Нема засилка.